И по-младият от тях каза на баща си: Тате, дай ми дела, който ми се пада от имота, и той им раздели състоянието. И не след много дни по-младият син си събра всичко и отиде в далечна страна, и там пропиля имота си с разпуснатия си живот. А след като пропиля всичко, настана голям глад в онази страна, и той изпадна в лишение. И отиде и се свърза с един от гражданите на онази страна, който го прати на полетата си да пасе свине. И желаеше да се насити с рошковите, от които ядат свинете, но никой не му даваше. А когато дойде на себе си, каза: колко наемници на баща ми имат хляб и в излишък, а пък аз умирам от глад. Ще стана да отида при баща си и ще му кажа: Тате, съгреших против теб и небето. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана и отиде при баща си, а когато беше още далеч, баща му го видя, смили се и като се затича, хвърли се на врата му и го целуваше. А синът му каза: Тате, съгреших против теб, против небето и пред теб, не съм вече достоен да се наричам твой син. Но бащата каза на слугите си: бързо изнесете най-хубавата премяна и го облечете. Сложете пръстен на ръката му и сандали на краката му. И докарайте обоеното теле и го заколете. И нека ядем и се веселим. Защото този мой син беше мъртъв и оживя. Изгубен беше и се намери. И започнаха да се веселят. А по-старият му син беше на нивата. И когато си идваше и се приближи до къщата, чу песни и игри. И повика един от слугите и попита какво е това. А той му каза: брат ти си дойде и баща ти закла обоеното теле, защото го прие здрав. И той се разсърди и не искаше да влезе, а баща му излезе и започна да го моли. А той в отговор каза на баща си: ето, толкова години ти работя и никога не съм пристъпил някоя твоя заповед. Но на мен не си дал дори едно яре някога, за да се повеселя с приятелите си. А щом си дойде този твой син, който изпояда имотът ти с блудниците, за него ти закла обоеното теле. А той му каза: синко, ти си винаги с мен и всичко мое е твое. Но подобаваше да се развеселим и да се зарадваме, защото този твой брат беше мъртъв и оживя, изгубен беше и се намери. Amen. Амин. Chiamata poco este, como el 13, Закон и благодат. Потрете? Законът и благодатта. 우리는 자신을 향해서는 대단한 간용과 은혜의 눈으로 바라봅니다. Ние гледаме на себе си с много милост и благост. 그러나 이웃을 향해서는 무서운 정죄와 비판의 눈으로 바라봅니다. А другите ги гледаме с критикарско око. 옛날에 전쟁터에서 적군과 싸우다가 쫓겨서 도망을 친 병사들이 있었습니다. Имало войници на бойното поле преди време, които гонени от врага дезертирали. 발이 빠른 병사는 100보를 도망을 갔고 발이 느린 병사는 50보를 도망을 치게 됐습니다. По-бързите дезертьори пробягали 100 крачки, по-бавните само 50. 전쟁이 멈추자 50보 도망친 병사가 100보 도망친 병사를 향해서 말을 합니다. Когато свършила битката, тези дезертьори, които пробягали само 50 крачки, казали на другите: 겁쟁이들아, 어떻게 100보나 도망을 칠 수 있느냐? какви страхливци сте, как можахте да пробягате 100 крачки? 그러나 사실은 빨리 달리지 못해서 50보만 갔을 뿐이었습니다. Но всъщност тези, които избягали 50 крачки, те били всъщност по-бавни
няма ли сили? 만약 그가 빨리 달릴 수 있었더라면 100보가 아니라 더 많이 도망칠 수도 있었겠지요. Само да бяха в по-цветущо здраве и те щяха да пробягат повече от 100 крачки. 똑같이 도망간 주제에 누가 누구를 정죄하고 비판할 수 있겠습니까? Всичките са дезертьори. Как може единия да обвинява другия? 우리 인생도 정도의 차이만 있을 뿐 하나님 앞에서는 다 같은 죄인이라는 것입니다. Така и с нас в живота. Просто до различна степен ние сме грешници, но всички сме грешни пред Бог. 단지 차이는 자기가 죄인인 줄 아는 사람과 자기가 죄인인 것을 모르는 사람 차이뿐이에요. Единствената разлика е, че едните знаят, че са грешни, а другите не го знаят. 자기가 죄인인 줄 모르는 사람은 죄가 뭔지 모르고 죄를 짓는 사람이고 Тези, които не знаят какво е греха, го вършат без да го познават. 자기 죄를 아는 사람은 죄가 뭔지 알고 죄를 짓는 사람입니다. А тези, които знаят, че са грешни, знаят какво е грех и го вършат. 그러니까 죄를 알고 짓든 모르고 짓든 다 같은 죄인이라는 거예요. Но независимо дали в знание или в незнание се грешаваш, все си грешник. 사람들은 큰 죄, 작은 죄를 구별합니다. Хората правят разлика между голям грех и малък грех. 또 어떤 사람은 나쁜 죄, 덜 나쁜 죄를 구별하기도 합니다. А други правят и класификация на по-голям, по-силен грях и по-малък грях. 그러나 하나님 앞에서는 모두가 다 죄인이며 하나님의 영광에 나아가지 못한다고 했어요. Но в Библията се казва, че всички са грешиха и никой не заслужава Божията слава. 그래서 하나님 앞에서 내가 죄인인 것을 인정할 때 우리는 하나님으로부터 긍휼함을 받게 되는 것입니다. Когато ние признаем пред Бог, че сме грешни, тогава ставаме обект на Божията милост. 하나님 나는 죄인입니다. 늘 하나님 앞에 겸손히 자기를 낮추는 자가 하나님의 은혜를 받게 되는 것입니다. Благодат получава този, който се смири пред Бог и признае, че е грешник. 오늘 말씀에 두 아들과 함께 살면서 큰 농장을 운영하는 한 농부가 있었습니다. Днешният текст е за двама брати, които живеят с баща си, едър земевладелец. 근데 둘째 아들이 아버지께 말합니다. 아버지, 재산을 기양에 나눠주실 거 나중에 아니라 지금 미리 나눠 주십시오. Вторият син обаче казва: тата, искам да ми дадеш този имот, който ми се полага след смъртта ти. 이 아들이 매일 밤 찾아와서 울면서 간청하니까 아버지가 견딜 수가 없습니다. Синът отива и настоява, всеки ден плаче и бащата не може да издържи. 매일 울면서 때려 쓰는 아들을 이길 부모가 어디 있겠어요? Има ли баща, който да надвие над син, който всеки ден отива и му плаче за нещо? 이 둘째 아들은 이미 세상을 바라보며 마음을 빼앗겨버렸습니다. Но синът вече е запленен от света. 그래서 마귀가 그 마음을 점령해서 세상으로 끌고 갔던 것이지요. Дяволът вече е завладял сърцето му и го е завел в света. 그래서 그 아들의 몸은 집에 있지만은 그 마음은 이미 세상에 가 있었던 것입니다. Тоест тялото му беше в дома, но сърцето му беше в света. 마귀는 사람들에게 세상의 아름다운 것들을 보여주면서 유혹합니다. Дяволът съблазнява хората, като им показва прекрасните неща на този свят. 그래서 세상의 마음을 빼앗기면 마귀는 그를 점령해서 끌고 다니는 것이지요. Отнема сърцата им, завладява ги и ги привлича в света. 아담과 하와는 조금 더 부족함이 없는 에덴 동산에서 살았습니다. Адам и Ева живееха в Едемската градина, където нищо не им беше в недостиг. 그러나 마귀가 와서 아담과 하와에게 선악과를 바라보도록 했습니다. Но дяволът отиде и ги накара те да гледат към дървото на познаване на доброто и злото. 하나님은 분명히 그들에게 선악과를 먹지 말라, 먹는 날에는 죽으리라고 했어요. Бог очевидно им беше казал: в деня, когато ядете от дървото за познаване на доброто и злото, вие ще умрете. 그러나 그들은 마귀의 말을 듣고 자꾸 선악과 나무를 바라보았습니다. Но те се вслушаха в думите на дявола и непрекъснато поглеждаха към дървото. 그러자 이제 선악과가 먹음직스럽고 지혜롭고 아름답게 보여졌다고 했어요. Тогава дървото им изглеждаше много вкусно, желателно. 그래서 결국 그것에 마음이 다 빼앗겨서 결국 선악과를 따먹고 타락하게 됐다. Сърцето им беше запленено, затова накрая те взеха, ядоха от плода и се поквариха. 하나님께서 아브라함에게 자식을 주리라 약속하실 때
하나님께서 아브라함에게 뭐라고 말했습니까? Когато Бог каза на Авраам, че ще му даде многобройно потомство, какво му каза? 하나님이 그에게 밤하늘의 별들을 바라보게 하시고 Каза му, погледни звездите на небето. 내 자손이 저 별들과 같이 많게 될 것이다. Като тези многобройни звезди, така ще бъде многобройно твоето потомство. 아브라함은 밤마다 하늘의 별들을 바라보면서 생각합니다. И всяка вечер Авраам гледаше към звездите в небето и си мислеше: 내 자손이 저 별들처럼 많아질 것이다. моето потомство ще бъде многобройно като тези звезди. 그거 바라보고 생각하고 꿈을 꾸자 믿는 대로 이루어졌다는 것입니다. И в резултат на това, че той гледаше, вярваше, мислеше, стана според неговата 또 вяра. 하나님께서 그에게 땅을 줄 때도 동과 서와 남과 북을 바라보라고 했어요. Когато Бог му даваше обещаната земя, му каза: погледни на изток, запад, север и юг. 그리고 내 눈에 보이는 그 땅을 너와 내 후손들에게 다 주리라. И това, което ти гледаш, ще дам на теб и на твоето потомство. 이처럼요, 사람은 무엇을 바라보느냐가 너무너무 중요하다는 것입니다. Затова е много важно какво гледаш. 왜 롯이 소돔과 고모라 땅으로 내려가서 망하게 되었습니까? Защо Лот отиде да се провали в Содом и Гомор? 그것은 육신의 정욕을 채울 수 있는 향락과 쾌락이 발달한 도시였습니다. Това бяха градове пълни с забавления, които да задоволят страстите на плътта. 롯은 그 땅을 늘 바라보았고 결국 마음을 뺏기고 말았던 것이지요. Лот все гледаше към тези градове и затова сърцето му беше запленено от тях. 그 결과 그 가령한 점 망하고 말았던 것입니다. И затова накрая се провали. 요사이는 바라볼 것이 너무나 많은 것 같습니다. Изглежда има много неща, към които да гледаме. 텔레비전과 인터넷을 통해서 전 세계에 돌아가는 영상과 필름을 다 볼 수가 있습니다. Виждаме филми и изображения от целия свят по интернет и по телевизията. 핸드폰을 보고 길을 걸어가다가 사고로 죽는 사람도 있고 Има толкова много хора, които гледайки в телефона си, вървейки по улицата, претърпяват инцидент и умират. 운전 중에 핸드폰에 마음을 뺏겨서 큰 사고를 당하는 사람도 너무 많이 볼 수 있습니다. Има толкова много шофьори, които са катастрофирали и то доста сериозно, защото докато карат колата, сърцето им е било в телефон. 이처럼 무언가 바라보다가 마음을 뺏기고 끌려다니는 사람들이 너무나 많다는 것이죠. Толкова много хора са запленени, завладяни и привлечени от това, към което гледат. 어떤 사람은 돈만 바라보다가 돈에 마음을 뺏겨서 죽을 때까지 끌려다니기도 하고 Някои хора сърцето им е в парите и те целият си живот умират в робство на парите. 어떤 사람은 마약이나 오락에 마음을 뺏겨서 인생을 불행으로 끝내는 사람도 있고 И много хора живота им завършва в нещастие, защото са запленени от алкохол и наркотици. 또 어떤 사람은 명예와 권세의 마음을 뺏겨서 인생이 추악에 추락하는 것을 볼 수가 있습니다. А някои се провалят доста жестоко, тъй като сърцето им е завладяно от власт и чест. 그렇다면 여러분은 무엇에 마음이 가 있습니까? Къде е вашето сърце? 마음이 간 대로 인생은 그대로 만들어지는 것입니다. Защото където е сърцето ти, натам отива и живота ти. 아리나에서 두바이나 있었지요. 내가 잘 쳤대. 저들에. Каза още: някой си човек имаше двама сина и по-младият от тях каза на баща си: тате, дай ми дела, който ми се пада от имота, и той им раздели състоянието. 본래 재산은 아버지가 세상을 떠나면 그때 유언에 따라서 나눠주는 것입니다. Имуществото е нещо, което се дава на децата след смъртта на родителите. 그런데 이 아들은 아버지가 아직도 건강하게 살아계시는데도 재산을 나눠달라고 때렸었던 것이지요. Баща му още здрав и прав, обаче сина иска дела си от имота. 그래서 아버지는 어찌할 줄을 몰라서 할 수 없이 아들에게 재산을 나누어 줬습니다. Бащата просто не успява да се справи и му дава неговия дял. 그러자 그 재산을 팔아서 돈으로 만들어서 아버지가 안 계시는 먼 나라로 갔다고 했습니다. А синът какво направи? Събра всичко, отиде в далечна страна и там препиля имота си. 그는 평소에 마음에 동경했던 쾌락을 즐길 수 있는 그 나라를 갔던
것이지요. Най-после той отиде в страната, за която толкова мечтаеше, където може да води разпуснат живот. 그리고 그곳에서 매일 육신의 정욕을 따라 방탕하며 살았다고 했습니다. И всеки ден там следваше страстите на плътта си. 그 방탕한 삶의 결과가 어떻게 됐습니까? И какъв беше резултатът от това? 13 И не след много дни по-младият син си събра всичко и отиде в далечна страна и там пропиля имота си с разпуснатия си живот. А след като пропиля всичко, настана голям глад в онази страна и той изпадна в лишение. 방탕하고 타락한 삶을 살게 되면 반드시 기근이 다가오게 되는 것입니다. Трябва да знаем, че когато ти водиш разпуснат живот, обязателно ще настъпи глад. 복권에 당첨돼서 큰 돈을 가지게 된 사람이 어느 날 갑자기 직장도 가정도 다 버립니다. Има случаи на хора, които са спечелили голяма сума от лотарията и изоставят работното си място и своето семейство. 그리고 쾌락을 따라 타락한 삶을 살다가 불행하게 되어진 그런 사건들을 우리가 많이 볼 수 있습니다. Живеят разпуснато и накрая стават просеци. 그래서요, 우리가 사명 없이 방탕하게 살면 반드시 인생의 기근이 다가오는 것입니다. Ако ние живеем без цел, разпуснато, накрая ще дойде глад. 이 청년이 돈이 많을 때는 친구가 많았습니다. Този младеж, когато имаше много пари, имаше съответно и приятели. 돈이 있을 때는 사람들로부터 왕처럼 대우를 받습니다. Когато имаш пари, се отнасят към теб като цар. 그러나 돈이 떨어지자 친구들도 떠나고 이제 배고파 죽을 지경이 되었습니다. Но този младеж загуби парите си и приятелите, които оставиха, вече сякаш да умира. 그래서 이 청년이 직장을 구했는데 돼지 치는 일을 하게 되었습니다. Младежът се намери работа и то като свинар. 이 청년이 돼지에게 정 열매를 먹이는데 배고파 견딜 수가 없습니다. И като свинар той трябваше да храни прасетата с рошкови, обаче беше толкова гладен, че не можеше да издържи. 지역 열매의 모양은 안뚜콩처럼 생겼는데 알맹이는 아주 조그맣게 생겼어요. Рошковите са плодове, които са големи колкото грахово зърно и тяхната ядка е твърде малка. 그가 너무 배고프니까 알맹이를 빼먹고 껍데기만 돼지에게 주니까 돼지가 가만히 있습니까? И от глад най-вероятно той взимаше ядката от рошковите и даваше само обелката на свинете. Обаче свинете щяха ли да тъпят? 돼지가 코에 손을 물고는 알았으면서 알맹이채로 달라고 하고 있습니다. Най-вероятно отиваха до ръцете му, хапаха го и искаха ядката. 이 청년은 먹을 것을 가지고 돼지와 싸우는 수준이 되었던 것이지요. Младежът беше стигнал до такова ниво, че да се бие с свинете за храната си. 사람이 너무 가난하고 먹을 것이 없으면요 어쩔 수 없이 체면도 자존심도 다 사라집니다. Когато хората са бедни и гладни, вече няма чест, няма достоинство, няма нищо. 지금 이 청년이 너무 배고프니까 Младежът беше гладен. 인생이 마치 돼지처럼 수준이 낮아지게 되더라는 것입니다. И животът му се беше снишил до толкова като на прасетата. 그래서 우리는 항상 평소에 주어진 환경에 대해서 감사하며 겸손하게 인생을 살아야. Затова нека да сме благодарни, да живеем скромно в обстоятелствата, които са ни дали. 이 청년처럼 고집대로 살면 반드시 시험과 고난을 당하게 되는 것입니다. Ако се инатим като този младеж, ще дойдат страдания и трудности. 결국 극한 고난을 통해서 교만도 고집도 깨어져서 하나님을 찾게 되는 것이지요. И в страданието целият му инат беше скършен, неговата горделивост беше прекършена и той започна да търси Бог. 그러나 사람들은 배부르고 편안하면 하나님을 멀리하지 절대로 하나님을 찾지가 않아요. Когато на хората им е спокойно, безопасно, те изобщо не търсят Бог, а странят от него. 그러나 배고프면은 그때서야 깨닫게 됩니다. Но дойде ли глад, тогава се осъзнаваш. 나는 아무것도 할 수 없구나. И си казваш, нищо не мога сам. 직장도 없고 배고파 죽을 수밖에 없구나. Ако нямам работа, нямам дом, само ми остава да умра. 그런 고난을 통해서 마음의 문이 활짝 열리게 되는 것이고 В страданието човек отваря сърцето си. 그때서야 그 교만한 마음이 깨어지고 하나님께 나와 하나님 살려주십시오. Гордостта на човека се разчупва и той казва, Господи, спаси ме. 이렇게 사람이 바뀌게 되는 것이죠. Тогава човек се променя. 아멘. Амин. 샘나에서 재미나시죠?
А когато дойде на себе си, каза: колко наемници на баща ми имат хляб и в излишък, а пък аз умирам от глад. Ще стана да отида при баща си и ще му кажа: тате, съгреших против небето и пред теб, не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. 이제 이 탕자는 고집과 교만한 마음이 완전 깨어졌습니다. Младежът вече нямаше инат и гордост в себе си. 돈 떨어지고 배고프고 힘이 없으니까 그때서 마음의 변화가 일어나더라는 것입니다. Нямаше пари, беше гладен и тогава настъпи промяната в сърцето му. 내 아버지 집에는 양식이 얼마나 많은가. Каза си, има толкова много храна в бащиния ми дом. 내 아버지 집에서 일하는 일꾼들이 많은데 그들은 잘 먹고 잘 살고 있지 않는가. Наемниците на баща ми, те се хранят добре, живеят добре. 나는 여기서 먹지 못해서 굶어 죽어가고 있구나. А пък аз тук умирам от глад. 이제 여기서 죽을 것이 아니라 아버지께로 돌아가자. Айде да не умирам тук, да се върна при баща ми. 가서 회개하고 아들이 아니라 일꾼의 하나로 받아주소서 말하겠다. Аз ще отида, ще се покая, ще кажа, вземи ме като един от твоите слуги. 그런데 놀라운 사실은 아버지는 그 아들이 집을 떠난 그날부터 그 아들이 무사히 돌아오기만을 기다렸다는 거예요. Но имаше нещо удивително. В деня, в който сина напусна дома на баща си, бащата седеше и го чакаше да се върне в безопасност. 그 아들이 병들지 않고 죽지 않고 건강하게 돌아오기를 날마다 간절히 기도하며 기다렸다는 거예요. Бащата се молеше и очакваше неговия син да се върне без никакъв инцидент. 여러분, Здрав. 예수님께서 이 이야기를 하신 이유가 무엇일까요? Защо Исус разказа тази история? 하나님이 우리 인간을 향한 간절한 마음을 지금 말하고 있는 것입니다. Той разказва какво е Божието сърце. 우리 하나님은 부족함이 없으시며 안전하시며 사랑이 무한하십니다. Бог е съвършен, пълен с любов, в него няма никакъв недостатък. 누구든지 마음을 돌이키고 돌아오기만 하면 И всеки само да се обърне към него, 그 아들을 아버지가 그 아들을 긍휼을 베풀고 안았듯이 Бог го приема с милост и с благост. 하나님은 무한한 사랑으로 누구든지 돌아오는 자를 알아주시고 사랑해 주신다는 것입니다. Бог обича и той прегръща всеки, който се върне към него. 그 아버지는 돌아온 자식을 정죄하거나 심판하지 않았습니다. Бащата нито укори, нито осъди своя син, когато се върна. 세 번이나 예수님을 모른다고 배반하고 떠났던 베드로를 향해서 예수님이 뭐라고 말씀하셨습니까? Когато Петър 3 пъти се беше отрекал от Исус и се видя най-накрая с Христос, какво му каза Исус? 긍휼과 사랑이 풍성하신 예수님이 베드로를 향해서 뭐라고 말씀하셨어요? Исус пълен с любов и милост, какво му каза? 정죄나 비판이 아니라 Не критика, не осъждане, 내가 나를 사랑하느냐? само го попита, обичаш ли ме? 주님은 그거 하나 보신 것이에요. Това е единственото, на което гледа Бог. 주님은 사랑으로 베드로의 모든 허물과 연약함을 다 덮어버렸어요. Любовта покри всички престъпления и грехове на Петър. 두바이세 뻗어보시죠. 드레. И стана и отиде при баща си, а когато беше още далеч, баща му го видя, смили се и като се затича, се хвърли на врата му и го целуваше. Синът му каза: тате, съгреших против небето и пред теб, не съм вече достоен да се наричам твой син. 아멘. 그가 회개하기도 전에 아버지가 다가서 목을 끌어안고 입을 맞췄더라고 했어요. Тук се казва, че още преди сина да се покае, да отрони и дума, бащата се затича и го прегърна. 우리가 회개했기 때문에 하나님께서 우리를 사랑하는 것이 아닙니다. Бог не ни обича, защото ние сме се покаяли. 우리가 하나님께로 마음을 돌이키고 돌아오는 순간 이미 회개가 시작된 것이에요. В момента, в който ние се обърнем към Бог, това е началото на нашето покаяние. 아버지는 전혀 묻지 아니하시고 그를 안아주시고 기뻐하며 입을 맞췄다는 거예요. Бащата изобщо не му задаваше въпроси, направо се хвърли на врата му и го целуваше.
그러므로 어떠한 죄가 있어도 마음을 돌이키면 하나님은 벌써 우리를 알아주시는 것입니다. Когато ние имаме грях, в момента в който се обърнем към Бог, Той ни прегръща. 아멘. 이제 그 아버지가 종들에게 명령합니다. И бащата заповяда на своите слуги. 가장 좋은 옷을 가져다가 내 아들에게 입혀라. Бързо изнесете най-хубавата промяна и го облечете. 가락지를 가져다가 끼우고 신발을 가져다가 신겨라. Сложете пръста на ръката му и сандали на краката му. 이것은 신분이 종이 아니라 이제 아들로 회복되었다는 것을 의미하는 것입니다. И това е символ на това, че вече този човек не е слуга, а е негов син. 이 당자가 회개하고 아버지께로 돌아오니까 В момента, в който синът се върна при баща си, 그 신분이 종 같은 신분이 벌어진 인생이 아들로 회복되는 놀라운 영광이 나타났다는 것입니다. неговият статут се промени, вече не беше слуга, роб, а беше син. 그리고 명령합니다. 살찐소를 잡아서 잔치를 준비하고 동네 사람들을 다 초청하라. И бащата каза, докарайте военното теле, го заколете и нека ядем и се веселим с всички хора от селото. 그러면서 아버지가 기뻐하면서 말합니다. 우리가 먹고 즐기자. Бащата беше толкова щастлив, каза, нека ядем и се веселим. 내 아들을 잃었다가 얻었고 죽었다가 다시 살아났느니라. Защото този мой син беше мъртъв и оживя, изгубен беше и се намери. 이처럼 하나님은 죄인 한 사람이 마음을 돌이키고 하나님께 돌아오면 Когато един грешник се покаже и се обърне към Бог, 하나님은 너무나 기뻐서 잔치할 마음밖에 없다는 Бог 것입니다. е толкова щастлив, че единственото, което иска да направи е да се весели. 하나님은 우리 한 사람을 보시고 너무 좋아하세요. Бог гледа всеки един от нас и се радва. 여러분들이 저 세상으로 즐거움을 따라가지 않고 마음을 더럽혀서 교회로 오실 때마다 하나님은 너무너무 기뻐하시는 것입니다. Бог е извънредно щастлив, когато нашето сърце не е запленено от света, а ние отправяме телата си към църквата. 하나님은 그냥 좋아하는 것이 아니라 너무 좋아서 잔치할 마음밖에 없어요. И Бог на Бог не просто му се нрави това, а е толкова щастлив, че иска да направи пиршество. 온 동네 사람들을 다 초청해서 자랑하고 싶어하는 것이 하나님의 마음이라는 것입니다. Божието желание е като този човек да покани цялото село, всички да се веселят. 그리고 말합니다. 내 아를 잃었다가 다시 찾았고 죽었다가 다시 살아났느니라. Бащата каза, този мой син беше мъртъв и оживя, изгубен беше и се намери. 우리가 세상에서는 무시당하고 박해를 당하지만은 Може да ни презират в този свят, може да ни гонят. 하나님에게는 아주 존귀한 그분의 자녀들이라는 거예요. Но за Бог сме скъпоценни. 아멘. 그래서 하나님 우리에게 가장 좋은 것을 주시기로 원했어요. И Бог иска на нас да даде най-доброто. 가장 좋은 옷을 가져다가 입혀라. Каза, изнесете най-хубавата премяна и го облечете. 가락지도 끼우고 신발도 시켜라. Сложете пръста на ръката му и сандали на краката му. 살찐 송아지를 잡아다가 함께 먹고 마시자. Докарайте огоеното теле и нека ядем и се веселим. 이것이 우리 하나님의 마음이에요. Това е Божието сърце. 아멘. 이런 걸 한 사람 한 사람이다. И това важи за всеки един. 기쁨이 되는 것입니다. Ние сме радост за Бог. 아멘. 한 세미나에서 한 강사가 이렇게 말을 합니다. На един семинар лекторът казал: 우리는 하나님의 상급을 기대하면서 하나님의 일을 하는 것입니다. Ние вършим Божието дело, очаквайки награда на небесата. 그러자 한 성도가 대꾸를 합니다. Един човек в църквата обаче репликирал: 우리가 제사함 받고 구원받은 것이 감사해서 헌신하는 것이지. Не, ние се посвещаваме на Бог в благодарност за това, че сме спасени и простени. 장차 천국에서 받을 상급을 기대해서 일하는 것이 아닙니다. Ние не работим, защото очакваме награди на небесата. 물론 우리는 그에 감사하며 하나님께 헌신하는 것이 당연한 일입니다. Разбира се, естествено и ние да се посветим на Бог в благодарност за това, което Той е направил за нас. 그러나 이제 용서함 받고 하나님의 자녀 된 것으로 만족해서는
안 돼요. Но ние не бива да сме доволни само от това, че сме простени, че сме станали Божии деца. 이제는 하나님의 자녀된 특권을 누리며 당당하게 인생을 살아가야 합니다. Време е ние да се, наслаждавайки се на това, че сме Божии деца, ние да използваме привилегиите и правата си като тези. 기도할 때도 교주처럼 기도하지 말고 그 아버지의 아들처럼 당당하게 기도하라는 것입니다. Нека да не се молим като просеци, но смело като Божии деца. 우리는 이미 그리스도의 피로 값주고 산 가장 값비싼 옷을 입혀 주셨습니다. Защото Бог ни е облякал с най-хубавата премяна, която е купена с кръвта на Христос. 우리는 하나님의 자녀라는 보증으로 성령의 가락지를 끼워 주셨습니다. И ни е запечатал в Святия Дух, като ни е сложил пръста на ръката. 영의 잔대같이 범사의 잔대고 강건한 복음의 신발을 신게 주셨습니다. И Бог ни е обул краката с обувките на благовестието, че съдържанието на което е, че ние ще благоуспяваме във всичко така, както благоуспяват и душите. 그리고 마음에는 살찐 송아지를 먹고 마심으로 인해서 넘치는 기쁨이 있습니다. И Бог ни е изпълнил с такава прекомерна радост, все едно, че сме яли обоено теле. 그러므로 하나님을 아버지로 섬기는 우리는 항상 건강한 생각, 창조적인 생각을 해야 합니다. Затова ние, които сме станали Божии деца, нека да мислим творчески, да мислим с надежда. 하나님이 너와 함께 하시면 항상 좋은 일이 일어날 것을 기대해야 합니다. Да очакваме, че на нас ще не се случват добри неща, защото Бог е с нас. 우리는 십자가를 바라보면서 주님이 다 이뤘다는 것을 분명하게 믿어야 합니다. И да имаме сигурна вяра, гледайки към кръста, че Бог свърши всичко. 주님께서 십자가에서 나의 모든 죄를 청산하셨다는 것을 분명하게 믿어야 합니다. Трябва да сме наясно с това, че на кръста Исус понесе нашите грехове. 또한 주님이 십자가에서 질병과 저주와 가난을 다 청산했다는 것을 믿어야 합니다. Да вярваме, че на кръста Исус премахна всички болести и проклятия. 또한 주님이 우리의 사망과 음부를 청산했다는 것도 믿어야 합니다. Да вярваме, че Бог се справи с ада и с проклятието. 또한 주님이 우리에게 부활과 영생과 천국을 주셨다는 것을 분명하게 믿어야 합니다. Да сме убедени, да вярваме в това, че Бог ни е дал небето. 마음으로 믿는 이것을 내 입으로 선포해야 돼요. И трябва да изповядаме своята вяра. 선포함으로 내 입으로 말함으로 해서 그 믿음을 보여주는 것입니다. Ние трябва да изповядаме своята вяра и да я показваме. 믿음의 말을 할 때 성령이 운행하셔서 기적의 역사가 그대로 나타나는 И когато 것입니다. ние говорим с вяра, Святия Дух ще действа и ще върши чудеса. 그러나 대부분의 사람들은 마음으로 생각하고 그것으로 끝입니다. Но повечето хора просто мислят вътре в себе си и това е край. 이런 것을 보고 개꿈이라고 개꿈. И това, което мечтаят, всъщност са напразни надежди. 그러나 기적을 불러오려면 꿈을 생각하는 꿈을 입으로 선포하는 거예요. Ако ти искаш да видиш чудо, тогава изповядай своите мечти. 주님을 바라보면서 믿음을 가지고 선포하십시오. Изповядвайте своята вяра. 주님이 내 죄와 허물을 다 청산하셨다. Бог понесе моите грехове. 주님이 나의 모든 질병을 고쳐주셨다. Бог изцели всичките ми болести. 주님이 나의 모든 저주와 가난을 청산하셨다. Бог пое моето проклятие. 주님이 나의 모든 죽음을 청산하시고 천국을 나게 해주셨다. Господ пое смъртта и ми даде рая. 이렇게 내가 바라보고 생각하는 것을 입으로 선포하는 거예요. Това, което гледаш и мислиш, изповядай го. 아멘. 그러면 성령이 실제로 내 삶 속에 운행하시는. Тогава Святия Дух реално ще действа в живота ти. 그래서 내가 믿음으로 했던 그 말을 이루어 가심으로 우리의 삶 속에 풍성한 승리의 역사가 나타나는 것입니다. И когато виждаш изпълнението на това, което си изповядал, ще имаш изобилен живот. 아멘. 우리가 기도하기 전에 이미 하나님은 응답할 준비를 하고 계십니다. Още преди да се помолим, Господ е готов да ни даде отговора. 하나님은 우리가 알지 못하는 크고 빈말한 일을 다 준비해 놓고 우리가 부르짖어 기도하기를 원하시는 거예요. Бог е приготвил за нас велики и тайни неща, които не знаем, още преди да си отворим устата и Той чака ние да извикаме към Него. 하나님께서
응답하려고 모든 것을 준비하고 계셨다는 것을 믿어야 합니다. Трябва да вярваме, че вече Господ е приготвил всичко. 아멘. 아멘. 그것이 믿어진다면 내가 앞으로 쭉 기도할 수가 있는 것이지요. Ние можем да викаме към Бога, когато имаме вяра в това. 그러나 우리가 기도하고 난 다음에 즉시 응답이 없다고 낙심하면 안 돼요. И не бива да се отчаиваме, когато след като сме се помолили, отговорът не е дошъл веднага. 우리가 기도하고 난 다음에는 반드시 인내가 필요합니다. Защото след като се помолим, имаме нужда от търпение. 왜냐하면 즉시로 응답되는 경우도 있지만은 대부분 더디게 응답이 와요. Има случаи, когато Бог отговаря веднага, но има и случаи, но в повечето случаи отговорът се бави. 성경에 보니까 여호수아와 갈렙의 기도는 40년이 지나서 응답이 되었습니다. Можем да видим в Библията, че молитвата на Халев и на Исус Навиев се изпълни 40 години след това. 약속의 땅 가나안 땅에 들어가는 기도를 했는데 40년 만에 그 기도 응답되었어요. Те се бяха помолили да влязат в обещаната земя в Ханаан. 40 години след това се изпълни. 왜 이렇게 늦게 기도 응답이 왔을까요? Защо отговорът на молитвата дойде? 이유가 뭐라고 생각하십니까? Защо мислите стана така? 이스라엘 백성들이 가나안 땅에 들어가는 것은 그들과 싸워서 그 땅을 정복하기 위해서입니다. Евреите трябваше да влязат в ханаанската земя, да я завладеят и да се бият. 그 땅의 이교도를 다 무너뜨리고 이교도문을 다 정복해서 그 땅에 하나님의 나라를 세워나가기 위해서입니다. Те трябваше да се преборят, да се справят с езическата култура и да влязат във владение на тази земя. 근데 그들은 강야에서 문제만 다가오고 항상 원망하고 불평을 했던 것이지요. Но какво се случваше с тях в пустинята? Стига само да дойде някаква трудност и те започваха да се оплакват. 심지어 그들은 문제 앞에서 옛날을 그리워하면서 늘 하는 말이 И дори когато имаха трудности, се спомняха за миналото и повтаряха. 옛날에 도왔는데 Преди беше по-добре. 애굽으로 돌아가자. Да се върнем в Египет. 어디서 많이 들었죠? 안 들어봤죠? Чували сте го много това. 가나안 땅을 정복하자고 외쳐들었는데 Те трябваше да крещят, да влезем да завладеем ханаанската земя. 당장 어렵다고 가거를 자꾸 돌아보더란 거예요. Но като им беше трудно в момента, се обръщаха към миналото. 우리는 공산주의를 했던 한 시대를 지나왔습니다. Вече е минало едно поколение след комунизма. 그때로 그렇게 돌아가고 싶은 사람이 있었어요? Има ли хора, които все още искат да се върнат в онова време? 그때가 그렇게 좋았어요? Толкова добре ли беше тогава? 그들은 하나님을 바라보지 않고 환경을 바라보며 불평을 했습니다. Евреите не гледаха към Бога, гледаха на обстоятелствата и се оплакваха. 나약한 상태로 가나안 땅에 들어가면 정복하기는커녕 오히려 가나안의 그 타락한 문화에 오히려 정복을 탐험하는 것이에요. В немощта си, ако те влезаха в ханаанската земя, не само, че нямаше да я завладеят, а тя щеше да ги залее със своята култура. 그래서 하나님이 우리를 향한 뜻은 Божията цел за нас 우리가 단지 구원받고 하나님의 자녀 되는 것으로 끝이 아니라 не е просто ние да сме простени, освободени, да живеем като Божии деца, 타락한 세상을 복음의 능력으로 정복해 나가는 믿음의 용사가 되기를 원하신다는 거예요. но да сме воини на вярата, които завладяват покварения свят. 기껏해야 내 영혼 하나 구원받는 것으로 끝이 아니라 Нека да не приключват нещата с това да е спасена нашата собствена душичка. 나로 인해서 가정을 살리고 이웃을 살리고 하나님의 나라를 세워나가는 것이에요. Но чрез мен да бъде спасено моето семейство, ближните ми и цялата страна. 그래서 남자들이 군대를 가면 Когато хората отиват в казарма, 아주 철저하게 훈련을 시킵니다. мъжете в казармата получават много стриктно обучение. 어떤 상황에도 불평하지 못하게 만들고 правят ги така, че те да не се оплакат при никакви обстоятелства. 항상 그 고난의 한계에서 국가를 생각하고 국가를 지킨다는 구호를 외치게 합니다. Но те да изповядват спасение. Тоест, те да гледат винаги на свободата на своята родина. 그 군대에서
부르는 노래 보세요. 노래 하나같이 다요. 정복하자, 싸우자, 이기자. Вижте какви са военните песни. Всички те са да завладеем, да победим, 국가를 지키자, 가족을 지키자. да опазим страната, народа си. 그 희망을 노래하고 희망을 선포하는 것이지요. Това са песни, които възпяват надежда. 그것이 무장이 될 때 Когато ние да сме въоръжени с това, 국가를 지키는 진짜 성숙한 군사가 되는 것이에요. когато възпяват тази своя надежда, войните могат да бъдат истински зрели хора, които пазят страната. 그러면 우리는 고난의 삶 속에서 거짓없이 하나님을 바라본 믿음의 고백을 해야 합니다. Затова нека в страданието, в обстоятелствата, които сме в този свят, винаги да гледаме с надежда на Бог и да изповядваме своята вяра. 어떤 하나님과 고난 앞에서도 흔들리지 말고 Когато има трудности и изпитания, да не се поклащаме, 나는 하나님의 용서라는 분명한 믿음을 가고 믿음을 선포하는 но да 것입니다. изповядваме своята силна убеденост, че ние сме Божии воини. 그러나 그 훈련이 안 된 사람은 절대로 군사로서 나라를 지킬 수가 없는 것이죠. Хората, които не са получили подходящо обучение, не могат да победят и да бъдат войни, които пазят страната си. 기도 응답으로 가나안 땅에 빨리 들어가는 것이 중요한 것이 아니라 Важното беше не за евреите, не с молитва бързо да завладеят земята. 가나안 땅에 들어가서 정복 쌓아서 정복할 수 있는 용사로 내가 준비되었느냐가 중요한 거예요. Важното беше дали те са подготвени като войни, които да влязат и да завладеят. 그렇다면 여러분 어떤 환경과 문제 앞에서 항상 감사 찬양하며 믿음의 말을 할 수 있겠습니까? Можете ли във всякакви трудности и обстоятелства вие да пеете и да благодарите? 당장 응답이 없다고 엉망하고 불평하는 것이 아니라 Да не се оплаквате, че няма веднага отговор. 하나님의 뜻을 기다리며 감사 찬양하며 믿음의 말이 습관이 되도록 만들어야 돼요. Трябва да свикнете на това при всякакви обстоятелства вие да благодарите и да изповядвате вярата. 그러면 그런 사람은 어떤 환경이 와도 다 승리할 수 있어요. Такъв човек може да победи каквото и да се случи в живота му. 아멘. Амин. 문제는 아무것도 아니에요. Проблемите нищо не са. 그 문제를 바라보는 내가 중요한 거예요. Важен съм аз и погледа, който имам към проблема. 믿습니까? Вярвате ли, че е така? Амин. 네 번째로 먼저 믿는 자의 신앙 자세입니다. На четвърто място отношение на вяра на повярвалия първи. 그런데 마다니네 밭에서 일하고 집에 따라오니까 집에서 피리 부는 소리, 북 소리는 소리, 노래 부르는 소리가 납니다. Големия син се преправя вкъщи и ще да види всички се веселят и има песни и хваления от барабани. 깜짝 놀라서 종을 불러서 무슨 일이 있냐고 물어보니까 그가 대답하기를 Изненадан, повика един от слугите и попита какво е това. 당신의 동생이 집으로 돌아왔는데 아버지가 너무 기뻐서 잔치를 준비했습니다. А той му каза, брат ти си дойде и баща ти толкова зарадван направи огощение. 그러자 그가 화가 나서 집 밖으로 나가버렸어요. Синът обаче се ядоса и излезе от къщи. 그 소식을 아버지가 듣고 마당을 찾아서 나갔습니다. Бащата отиде, излезе, започна да го моли. 아들이 아버지에게 말합니다. 어찌 아버지가 이럴 수 있습니까? А той в отговор каза на баща си, как можа да го направиш това? 아버지 재산을 다 팔아서 술집 여인들과 놀다가 탕진하고 거지가 된 이 나쁜 놈을 어떻게 받아들일 수 있습니까? Ти как можа да го приемеш той, който с блудниците отиде да ти разпиле имота? 나에게는 염소새끼 한 마리 안 잡아주면서 А ти на мен дори едно яре не си дал. 어떻게 창조와 함께 다 탕진한 저 나쁜 자식에게 살찐 송아지를 잡아서 잔치를 베풀 수 있습니까? Как можа на този проклетник да му дадеш огоеното теле? 아버지가 말합니다. И бащата каза, 애야, 내가 너에게도 재산을 상속해 주었단다. ама аз на тебе всичко съм ти дал, каквото е мое и твое. 그리고 지금 내게 있는 것도 내가 너에게 다 앞으로 유업으로 다 남길 것이다. И след мене ти ще си във владение на всичко. 그러나 너의 동생은 완전 거지가 되어 회개하고 돌아왔지 않니? Брат ти беше стигнал да просиш към тояга, покая се, върна се. 그는 이렇다가 찾았고 죽었다가 살아났으니 우리 함께 기뻐하자. Нека да се радваме, защото той твой брат беше мъртъв и оживя. 그러나 아버지 나는 저 나쁜 놈을 절대 용서할 수 없어요.
не мога да простя на този проклетник. 그래도 네 동생인데 Той ти е 용서하고 брат. 사랑하자. Хайде да му простим, хайде да живеем заедно с 죄 него. 없는 사람이 어디 있겠냐? Има ли човек, който да не е съгрешен? 아니요, 싫어요. 나 집에 안 들어갈 거예요. Няма да се прибера вкъщи. 집에 들어가라고 아무도 못 들어가세요. Ти се прибирай сам. 누구 모습을 보는 것 같죠? Май се сещате за кого става въпрос. 이처럼 우리는 교회 안에서 이웃을 비판하는 도덕군자를 만나게 됩니다. Срещаме в църквата хора, които са моралисти и само хулят другите. 자기 은을 가지고 용서와 사랑이 아니라 비판과 정죄하기를 좋아합니다. Изтъкват своята си правда и само критикуват и клюкарстват за другите. 우리가 이 세상에 사는 것이 무섭고 힘든 이유가 뭐라고 생각하십니까? Защо мислите, ни е трудно и мъчително понякога да живеем? 죄를 범하는 악한 자가 많아서일까요? И не ни е трудно заради хората, които вършат престъпления. 아니에요. Не. 정죄하고 비판하기를 좋아하는 자칭 도덕군자가 많아서 항상 문제예요. Проблемът са моралистите, които съдят и критикуват. 교회 안에서도 예수님보다 더 의로운 사람이 많아서 항상 문제가 되는 것입니다. Проблем е, че в църквата има хора, които се правят на по-праведни от Исус. 교회 밖에서도 높은 수준의 도덕을 요구하는 도덕군자가 많아서 이 사회가 문제가 많은 거예요. И проблем в обществото са хората, които извън църквата се правят на големи моралисти и само съдят. 의로운 자가 많아서 세상에 용서와 사랑이 넘쳐나서 세상이 사는 것이 행복해야 합니다. Трябва света да е пълен с праведници, които са пълни с прошка. 그러나 현실은 Но всъщност 의로운 자가 너무 정죄하고 비판함으로 인해서 이 세상 사는 것이 마치 지옥 것 같아요. проблемът е, че ние сме като в ада заради разни праведници, които се правят на голямата работа. 왜 이런 문제가 생겼을까요? Откъде идва проблема? 그것은 그들이 내세우는 의나 도덕이 십자가의 피를 통과하지 못했다는 것이에요. Това е защото правдата и морала на тези хора не минава през кръста. 십자가의 피를 통과하면 누구나 용서할 수 있고 누구나 사랑할 수 있다는 것이죠. Когато ти минеш през кръвта, пролята на кръста, можеш да простиш на всеки го. 십자가를 통과하면 누구나 불쌍한 마음으로 바라보게 돼 있어요. Когато минеш през кръста, можеш да имаш милост към всеки. Лукас глава 37 стих. Не съдете и няма да бъдете съдени. Не осъждайте и няма да бъдете осъждани. Прощавайте и ще бъдете простени. Не съдете и няма да бъдете съдени. Не осъждайте и няма да бъдете осъждани. Прощавайте и ще бъдете простени. 아멘. 십자가를 통과하면 형제의 눈 속에 있는 티를 보고 내 눈 속에 있는 들보를 깨닫게 돼요. Когато ние минем през кръста, вече не гледаме на съчетата в окото на брат си, откриваме гредата в собственото си око. 십자가를 통과하면 내 태가 더 크게 보이는 것이 정상. Естествено е, нормално е, когато ти минеш през кръста, съчетата в твоето око да ти изглежда като кръста. 그러나 십자가를 통과하지 않으면은 Но ако не минеш през кръста, 내 눈에 들보는 보지 못하고 не виждаш гредата в собственото си око. 남의 눈에는 티를 뽑겠다고 정죄하고 비판하고 심판하는 것이. А критикуваш, осъждаш, дразниш, за да извадиш съчетата от окото на брат си. 따라하십시오. Нека да повторим. 나는 정죄하지 아니하고 사랑할 것이다. Няма да осъждам, ще обичам. Няма да осъждам, ще обичам. 어스트레 듯이. Няма да осъждам, ще обичам. 어스트레 듯이. Няма да осъждам, ще обичам. 어스트레 듯이. Няма да осъждам, ще обичам. 아멘. Амин! 아멘. Амин! 아멘. Амин! 믿음도 될지어다. Да ви бъде според вярата. 만약 이것이 안 되면 교회는 Ако това не се случи, 마귀의 놀이터가 돼요. църквата се превръща в игрална площадка на дявола. 교회가 그냥 상처를 받고 이 교회가 완전
지옥이 되고 말아. 교회. Църквата става ад, място, където само получаваш наранявания. 그래서 이것이 더야 우리가 영혼들을 살려낼 수가 있고 이 교회가 하늘나라가 되는 것입니다. Но когато минем през кръста, ние можем да прощаваме и това да бъде наистина Божието царство. 아멘. 삶에 스토트리 глава 8 до 13. Тре. Състрадателен и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Няма да действа вечно за лошо, нито ще се гневи до века. Не е постъпил с нас според греховете ни, нито ни е отплатил според беззаконията ни. Защото колкото е високо небесата над земята, толкова е голяма милостта му към онези, които му се боят. Колкото е далеч изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали деца, така жали Господ онези, които му се боят. 아멘. Амин. 할렐루야. 이게 하나님의 마음. Това е Божието сърце. 우리는 그분의 자녀이기 때문에 이 하나님을 닮아가는 것이지요. Ние трябва да се уподобяваме на Христос. 우리가 그러한 마음으로 서로 국리를 베푸고 이해하고 살아간다면 Ако ние си прощаваме един на друг, проявяваме милост, 우리의 삶이 얼마나 아름답겠어요. животът ни ще бъде прекрасен. 할렐루야. 우리가 그런 눈으로 서로 바라보고 Нека да се гледаме с този гледна точка, 축복하는 것이. да говорим по този начин, да се благославяме един. 마치 아버지가 아들을 대하듯이 Както един баща се отнася към сина си. 우리 성도들은 서로 그러한 눈과 마음을 가지고 Нека всеки да има такова сърце и да се отнасяме един към друг по този начин. 아멘. 여러분 기독교가 세상의 수많은 종교보다 더 우수한 이유가 무엇입니까? Защо християнството е много по-изявено от другите религии? 그것은 바로 은혜. Това е заради благодатта. 하나님의 한없는 사랑과 은혜를 우리가 받고 산다는 거예요. Безграничната Божия любов и Неговата благодат ни приема. 생각해보세요. 우리가 얼마나 많은 실수를 하고 죄를 짓고 끊임없이 생각하는 것이 다 죄인데. Помислете си колко много грешки и престъпления вършим. Всяка наша мисъл е грях. 우리 입에서 나오는 말들이 얼마나 악합니까? Думите ни са толкова зли. 근데 하나님이 무한한 사랑으로 우리의 허물을 다 덮어버렸어요. Но Бог с безграничната си любов е покрил всичките ни престъпления. 그걸 뭐 은혜라 그래요. 은혜. Това се нарича благодат. 우리는 은혜로 살고 있어요. Ние живеем в благодат. 그 하나님이 나를 믿어주기 때문에 우리가 살 수 있는 힘이 생기는 거예요. Имаме сила и надежда за живот, защото вярваме в такъв. 그분 나를 인정해 주세요. Бог ме приема. 모든 걸 다 덮어버리고 Той заличава беззаконията. 나를 인정해 주시고 사랑해 주시고 Той ме приема и обича. 그것을 내가 깨닫기 때문에 사는 것이 재미가 있는 거예요. И имам сили за живот, защото съм осъзнал това. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 잘해서 일어나십시오. Нека да се изправим. 하나님